и Сина и Светия Дух. Благословени ви, скъпи брати и сестри! Днешното Евангелие свидетелства кратко и ясно за началото на нашето служение, началото на нашето смирение и живот в Христа и Исуса. Пред Богоявление е периодът, в който всички онези, които искат да получат свето таинство кръщение, дълго са се подготвили за този свещен момент, за този отговорен момент, в който изоставят своя стар живот, изоставят всичко това, което са вършили преди да срещнат Христа. Изоставят дори самите себе си и тръгват по пътя на Господа. Евангелието свидетелства много ясно как става това. Онзи глас на викащият в пустинята, гласът на праведния Йоан, гласът на претечата, това е гласът на църквата, с който всеки един от вас, който е бил все още некръстен, оглашен, е трябвало да послуша. Не случайно в периода на подготовката за светото кръщение, за светото богоявление или просвещение, фотизмос, както в древно се нарича кръщението, всеки един от нас е трябвало да измине един дълъг път. И църквата изисква зависимост от нашия произход. Дали сме от християнски семейства, дали сме катехизирани, дали сме се занимавали с зли, порочни практики в живота си, дали сме се занимавали с викане на духове, с чародейства, с магиосничества, дали сме се отричали от вярата, дали сме били еретици, дали сме били в секта, дали сме били непослушни на волята на църквата. Всичко това са категории на оглашението, през което всеки един от нас е минал. И в тази седмица, която сега предстои, така както седмицата, наречена Страстна седмица преди Пасха, преди Великден, така и тази седмица е страстна за нас, защото ние трябва да поемеме пътя на викащият в пустинята, да заприличаме на Йоан Предтеча, да оставим всичко житейско и земно. Защото Йоан беше образ на святост тук на земята. Йоан беше онзи, който се отрече от своя блажен живот. Той беше потомък на аристократична фамилия, но в името на Месията, който идва, той се отрече от всичко. И казва Евангелието, носеше дреха от камилска вълна и кожен пояс на кръста си, символи на смирение, на бедност, на нищета. Йоан стана нищо. Отрече се от себе си. Отрече се от живота си заради Христа. И затова много пъти си мисля, когато изучавам таинството кръщение, в какво сме ние достойни, брати и сестри, да се наречем християни? Не сме ли ние онези, които развързваме обущата на нашия Господ, за да влезе в нашия дом?
да се събуе. Старата традиция на юдеите, когато са влизали в къщата, в дома, в църквата, в синагогата, в храма, всички са събували обущата си, умивали са ръцете си, краката и лицата си. И тогава са се срещали с господаря на къщата. И тогава са вечеряли с него. И тогава са общували с него. Нима ние сме достойни да се срещнем с господаря на църквата, с господаря на нашия дом, църквата. Можем ли да развържем обущата на нашия Господ и да му кажем: дойди, Господи? Знаем, че практиката на кръщението е строга. И точно периода на развързването на обущата, т.е. предхождането, влизането в църквата, е свързан с така наречените молитви за гонене на злите духове, както казва свети Йоан Златоуст, за да се изчисти всяка неправда от нас, наречени в книгата, която се използва от църквата, в требника, наречени запретителни молитви. И пита църквата така, както пита и Йоан: отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела и от цялото му служение? И пита не веднъж, не дваш, 3 пъти. И изисква ти с ум и разум в сърцето си да кажеш: отричам се. И пита пак църквата: съчетаваш ли се с Христос? Не веднъж, не дваш, 3 пъти. Съчетах се. И пак: съчетали се с Христос, съчетах се. Поклони му се като на цар и Бог. И ето Йоан, предтечата, се поклони на царя и Бога и каза: аз ви кръстих във вода. Древната практика на умиване на греховете. Водата очиства, възражда, дава живот. Защото ако си спомним дори Битие, водата беше началото на живота. И Светия Дух се носеше над нея. А Той, Христа, Месията, Исус Христос, ще ни кръсти с Духа Свети. И това пророчество на Йоан се изпълва в пълнота. По време на Богоявление се явява Троицата. Отец възвестява и казва: това е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение. Него слушайте. Това е заповед, братя и сестри. Това не е само констатация, че ето Месията се е родил и трябва да се кръсти и да започне своето обществено служение. Това е заповед. И Светия Дух се яви във формата на гълъб. Така както при нашето кръщение миропомазването, харизмата, благодата на даровете на Светия Дух се излива върху ни и ни осенява по време на целия наш живот. Даровете на Светия Дух са най-великият дар на човечеството, който изпраща Отца. Посредством благодата и служението на Исус Христос, на Месията. И така, ако ние не сме се кръстили, не сме се облекли в Христа, ако не сме се осветили, ако не сме се отдали на църквата, то достойни ли сме ние, християните? Или недостойни? Ако ние всеки ден, когато участваме в литургията, отново духовно и духовно не усещаме Светото кръщение, Светото Богоявление. Напротив, в литургията всеки път, отново и отново, ние сме в Богоявлението, в явяването на Троицата. Това е един и същи момент. Само че църквата го е разделила в зависимост от различните периоди на годината в празници, за да ни е лесно на нас, човеците, да възприемаме учението на Евангелието.
Защото благодата е голяма, тя изгаря. Не може обикновеният човешки ум да събере тази велика мъдрост на евангелските текстове. И затова в тази седмица на подготовка за Светото появление нека да бъдем подражатели на Йоан Предтечата, за да очакваме да станем синове на Исус Христос, нашия Цар и Бог. Затова и аз самият взех днес благословение от архимандрит Филип да ви благовестя, тъй като и за мен е тежък период, в който и моята душа трябва смирено да пристъпи към Светото Богоявление. Да си спомним този велик момент, в който всеки един от нас е кръстен и е станал член на църквата. В името на Отца, Сина и Светия Дух, нека бъдем последователи на Светото Евангелие. Амин.